Здравейте, аз съм LCG Gaming и сега ще снимам клип на Майнкрафт. Така, дърво взех ли си? Да, имам. Правя една пръчка. Така. Ама имаме едно. Сега ни трябва още едно дърво за Бога. Така. И сега ще направим кирка, за да си направим и печка. За да си такова мене. Това сурово такова месо. И аз забравих от крава. Аре бе, как се правиш кирка? Да, е така. И сега да тук да изкопаем няколко. Колко за една печка. Чай да проверим колко е за една печка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Значи сега имаме 2. Ще покупаем още. Колкото е за една кирка. Или не знам, ще видим. Колко излезе. Маем сега достатъчно. Да, точно. И станаха 9. Така, и как за малко? Сега ще можем за една лопата. Лопатите май ще ни потрябва. Така. Нямаме... Ама на мен ми трябва са пък дърво. Камък. Имаме дърво. Трябва да си ходим пръчките. Значи пръчки. Или дърво. Нещо поне има ли? Не забравя. Поне малко да имам. Така. Така също съм голям фен на... Кажи го де. На Shadowhex. Много си хубави клипове снима. Готини са за мен. Ще леза малко навънка да. Чупа, спрями, за Бога. Така сега има нещо за убиване. Тук някакво дърво си. Виждам, че няма. Проверим, не? Не! За малко да го кажа. Така, има ли неща? Те няма неща. Аре бе, къде сте бе? Има ли вода? Не, как да не сте. Кога дойде бе? Кога дойде бе? Нямате. Кога дойде? Уй, крипър! Мама ти! Така ще няма нищо. Дай ще ми кажеш, бе. Тук крипърчета, бе, брат. Много крипъри. Бакли, бе. Трябва били зомбито, бе. Тъма ще направим една вадица да ловим риби. Скелетони. Става ден без това. Ово. Айде, идвайте, пачета, идвайте, ме убиете, бе, идвайте, бе. Уй, там аз наистина набегам. 2 пака не ме гонят. Кой бършта? Айде, бра! Айде!
си ядем тази вечер. Явно ще полови малко риби. Они с хартият, ама аз го убих. Ама той искаше да знам толкова. И сега там има някакви едно зомби. Храна сега ще е малко на такова само пържелки, само да хапнем. Къде? Какво? Къде крипъра? Ес, умря. Бързо, бързо. Аз по-добре ще отивам към селото. Подаре бързо се на яждане. Гладен си. Гладен искам си, бе. Пи, аре, бе. Шупи колега. Зомбита. Махай се. И. Отваряме те. Сега бамбука да го превърнем на листа. Не пъс. Не. Така. Кем 9. Никъде. Кукали нямам за Бога. Водица. Гледайте се, забравям нещата да ги направя. Мога и лък. Сега ще им да полови малко рибка. Е така. И се хваща. Така иде тук са. Там в морето ще е такова. Там, тук вече ще има, няма как. Не, също не мисля. Какво има на това ловене? Проблем ли? Така. Рибка! Боби! Бързела! Хванах риба. Вземи я. Аз я взех. Ето я. Имам и още. Да, той хвана риба. И как я хвана? Така с въдица. Аре бе, елата ми бе. Там има еда. Идвай. Айде, пак я взех. Така е пълно с риболови. Се ловичиме. Рибички, ки. Само да имаме търпение и ще ни се хване риба. О, готините! Идва, хващаш.
Да. Здравей. Сега ловим риби. Да знаете колко стана клипа. И това ще е за този клип. И